Здравейте, мамари парвани! И добре дошли в поредното видео на Assassin's Creed Brotherhood, в който продължаваме да играем Assassin's Creed Brotherhood, защото, нали, все пак това не е друга игра, това е Assassin's Creed Brotherhood. И като за начало ще отида да извърша следващото официално приемане на Асасин в ордена. След това продължавам с страничните мисии, докато не свършат и не останат само главни мисии за правене. Тъй че това е цялата схема. Почти съм стигнал тук до барлогата на Асасините. Ето тук от другата страна на моста. И да. Като цяло това, което правя, ако така дълга играта ви на Assassin's Creed Brotherhood, е ако правите абсолютно всички допълнителни мисии и чаленджи и така нататък. Но ако не играете само главната история, много бързо ще минете цялата игра за просто няколко часа. И да. Възех Vlad the Impaler Coins. Въй. Добре. Влизаме в барлогата. И приемаме следващия член на нашето братство. Нашият орден. Не братство. Даде, братство, бе. Brotherhood. The wisdom of our creed is revealed through these words. We work in the dark to serve the light. We are assassins. Бе, аж господи на пръст, това е брутално, бе. Everything is permitted. Но все пак по-брутално да ти отрежат пръста, както е било по времето на Алтаир. Тъй че това се ядва, деца вих. Простото жигосване на пръст. Окей. Валерия Вьодзи е асасино. Молто бене. Тъй. Добре, всички с асасински одежди. Много съм доволен от себе си. Златни кюлчета не ми трябват. Кардинал с пърпъл дай не ми трябва. Знаете им пейвър хранец. Поверявам дали няма нови мисии. Обаче няма. Ба, тук е в Константинопол. Защитава еди къв си. Да, бължи. Куик си е важен. Ай, ще ги пратим тия чифтеци да поработят малко. На мисиите, които дават айтем, ще пращам хора. А, тия три мета. А тук ще пратим. А, тук му прат само една, бе. Много бе. Долкута, няма мисии, Лондон. Оп, вечките обаче няма да са достатъчни. Добре. Рим. Виена. А слаб туда фейс. Определено няма са достатъчните. Добре. Оп, не. Утли си. Окей. Много добре. Излизаме от тука. И продължавам да мъча, деца вика, страничните мисии. О! Имаме Кристина Мишън. Много добре. Много добре. Оглеждам то. Ще кихна. Опитвам се да не кихна. Както гледам.
Имаме само Кристина Мишън, допълнителна мисия преди. Да имаме доста дописи, не доста, но при да продължим главните мисии. Затова отивам да направя тази Кристина Мишън. Кристина мисия. Това са интересни. В последната мисия спасихме... да, Цил реши, че му се пува. В последната мисия с Кристина спасихме след 2 години отсъствие нейният годеник. И Ецио се подсигури и той да не играе хазарт повече. И да и бъде верен мъж и така нататък. Но понацелувия хубаво, пусне някакво езика до сливиците и си тръгна. А тя остана с шок. Нали? И това е... Тя... Но защо е с маска? Сега знам защо, да, но... Трябва да се правя на ударен. Ела тук! Ела тук, мацка! Кефиш ме! Ща бодна! Айде, бабе! Бе! Венеция, 1486. Ezio, I was hoping to see you tonight. I don't have much time. The Doge's party starts very soon. С Дожа на Венеция, да. I have news. I hear Cristina Vespucci is in Venezia for Carnevale. Weren't the two of you close? Once. Perhaps it would have been better not to tell you. She's with her husband. She may not be too happy to see you. No. It's wonderful. It's Carnevale. With this mask, she need not even know it's me. I know just the way to draw her attention. Grazie, amico. Carnevale в Венеция беше толкова яко ниво. Така, трябва да й сложат писмо в джоба, за да я отведа малко по-настрана от празниците, за да мога да говоря с нея. Красивата. La Bella Venezia! Липса ми този град. Беше много интересен. Ето я. Така, сложихме бележката. Она ме вижда, гледаме. Не ме гледай, мацка. Та отивам да отидам. Какво ми става? Не мога да говоря днеска. Трябва да отида да я чакам. Ще покатера малко тук, ще се покефа на La Bella Venezia. Защото след Assassin's Creed 2 повече никога няма да я видите. Освен ако не решите да преиграете Assassin's Creed 2, което не е лошо, не е лошо нещо всъщност по цяло. Но да. Градът беше наистина красив, много голям. Но му мина времето и на него. И животът на Ецио продължи напред към скучния Рим. Да продължава дългата борба с боржите. Но да видим какво прави Кристина. Това мисли, че тя мисли, че е съпруга и това. Но всъщност... Кристина. Не. Манфредо, when did you get so romantic? Обаче това не е Манфредо. Cristina, it's all right. All right? I haven't seen you in 8 years. See, I was afraid you wouldn't come if I just asked. You're right. I wouldn't have. Ezio, the last time I saw you, you kissed me in an alley and then left me behind to be married. It was the right thing to do. He loved you. Who cares what he wanted? I love you. You had your second chance. Please, Ezio, don't ever find me again. Gadno.
романтичният живот на Ецио е много тъжно нещо. Persona non grata. Горкия Ецио. Депресия го е обладава най-вероятно. Дълбока депресия. Добре. Да видим нещо друго, дали не се е отворил. Ама надали. Там, ама още не мога да отида до там заради пунктираната линия. Най-големият ми враг. Да гледам, ако няма нещо, което да съм изпуснал да купа някой магазин, нещо такова, ама като гледам, няма такива животни. Така че, продължаваме към главната история. Викаме си кончето. Оу! Не! Гледай го бе! Нямах избор. Индийски диамант. Майка му стара. Обаче изкочи нещо и ще поражим в следващия епизод.